Този видеоматериал е създаден в рамките на проект "Следващите поколения" в община Поморие, по-отговорни при използването на ресурсите и въвлечени в трансформацията към кръгова икономика чрез образователни, осведомителни и промоционно-демонстрационни мерки, финансиран по програма "Опазване на околната среда и климатичните промени" на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. Цялата отговорност за съдържанието се носи от Основно училище Христо Ботев, село Бата, и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този видеоматериал отразява официалното становище на програмния оператор или офиса на финансовия механизъм. Имахме удоволствието да запознаем учениците, по-точно аз, подробно с програмата за кръговата икономика и рециклирането на суровините и отпадъците. В тази програма се включваха много направления, като с голям интерес и внимание учениците изслушаха първото направление за текстила, където се разказваше, имаше исторически данни, се разказваше откъде произлиза текстила, как се преработва. Именно текстила е изделие, което не се среща на готово в природата. То се създава от човека чрез плетени, такани, трамповани и като влакната, които се използват, са от естествен, изкуствен произход и растителен произход. Текстила може да бъде и такан, и пресован. В днешно време текстила се използва много в ежедневието и изработват се обувки, чанти, тапети, шапки, чадъри и всичко, каквото може човек да си пожелае, го има в днешно време от текстил. Какво остана в учениците, в тяхното съзнание, като базови знания и по-скоро и като, може да се каже, и като знания, върху които с тях ще надграждат по-нататък своето и поведение, и своето отношение към изразходването на текстилите. Това е. Значи, за да имаме голямо производство на текстил, то е свързано с природата. И какво по-скоро? И аз им набелязах няколко точки, няколко направления, които те ги запомниха. Значи, разхищава се по време на производството, се разхищават много енергия, много бои и химикали, с които трябва да се украсяват, оцветяват тъканите, много вода. Дори им приведох пример, за да бъда по-така убедителна, им приведох пример, че за една фанелка, тенис фанелка, която те всеки ден носят, ежедневие, за тях това, се изразходва около 270 литра вода. Какво ми е наблюдението? Че просто децата се приобщиха и към идеята, че трябва да бъдат по-отговорни, по-проактивни, инициативни за опазването на нашата природа. Текстил е наименование на всички видове платове, произведени чрез плетене, такане и пресоване на различни естествени или изкуствени прежди. Той е един от отраслите на леката промишленост. В миналото текстилът е бил произвеждан само от естествени влакна, а след индустриализацията в производството навлизат синтетични и изкуствени химични влакна, обработвани по различни начини. Други важни обработки включват процесите на багрене и щамповане. Един от най-големите промишлени замърсители е текстилната индустрия. За да се разреши този проблем, трябва текстилните отпадъци да се намалят максимално и да се оползотворяват по различни начини. Например, това може да стане чрез рециклиране, тенденция за иновация, използване на нанотехнологии или чрез различни дизайнерски проекти. Здравейте, аз съм Есмия Камбери, съм ученичка от 7 клас. Днес ще ви разкажа за текстила. Текстилът е материал, който е създаден от човека. Той не се среща в природата, но замърсява околната среда. Текстилното производство е причина за около 20% от замърсяването на прясната вода в световен мащаб.
Начинът, при който хората се освобождават от нежеланите дрехи, също трябва да се промени. Вместо да се даряват, те биват изхвърляни. По-малко от половината от непотребните дрехи се събират за ново използване и рециклиране, а само 1% от тях се превръщат в нови дрехи. Причината е, че едва сега се появяват технологиите, които позволява рециклирането на платовете и новите ткани. Малко са хората, които осъзнават ползата от рециклирането на текстила. Нужно е да се поясни, че под рециклиране се разбира не само преработката на текстилните нишки в нова продукция. Понятието обхваща всяка дейност, която предотвратява попадането на текстилни отпадъци в общинските сметища, като например благотворителното предоставяне на стари дрехи, дрехите втора употреба и така нататък. Рециклирането става чрез развлачване и производство на възобновени вълни и нетъкан текстил. Тези вторични тъкани се използват за различни видове хидроизолации. От тях се правят също и стелки за обувки, както и някои вати за шивашката промишленост. Възстановяването и рециклирането на дрехи е от огромна полза както за икономиката, така и за околната среда. Старото облекло е проблем за сметищата, защото синтетичните влакна не се разграждат, а вълнините произвеждат метан, който е основен виновник за глобалното затопляне. Проблемът с рециклирането на текстилните отпадъци е поставен още преди 200 години с усилията да се възстановят вече използвани текстилни изделия. Практиката да се рециклират дрехи е може би толкова стара, колкото преденето, тъкането и плетенето. Аз съм Йохан Юсеин от 5-ти клас. Текстът се изхвърля в контейнер с надпис дрехи и обувки. За повече информация на контейнера пише телефонен номер за връзка. Тези дрехи и обувки, които хвърляме, трябва да бъдат чисти и в торбичка. Тези събрани материали се разделят на 3 части – за рециклиране, за раздаване по рамида и за почистване в индустрията. Дизайнерски решения. От текстилните отпадъци могат да се изработят невероятно красиви, функционални и естетически неща, стига човек да има въображение за това. Ето някои такива примерни идеи на дизайнерски решения. Пъстроцветни килимчета от стари дрехи, хавлии или одеяла, нарязани на ивици, невероятно красиви и елегантни гривни за младите момичета, направени от парцали, шалове от стари тениски, дори мебели от рециклирани материали и много други оригинални изделия. Аз се казвам Зекия или съм ученичка от 3-ти клас. Текстилът е материал, създаден от човека преди хилядолетия. Той не се намира в природата наготово. През 1834 година Добри Желязков създава първата текстилна фабрика в България, град Сливен. Има различни видове текстили. Текстил от животински произход, текстил от растителен произход, текстил от минерален произход и текстил от изкуствен произход. От текстил се произвеждат дрехи, обувки, чанти, хавли, парашути, чадъри, спално бельо и други. Текстилната продукция замърсява природата. За текстилното производство са нужни много вода, енергия и земя за отвеждане на памук и други влакна. Затова еколозите ни съветват запазените дрехи да ги подаряваме, а износените да ги поставяме в специалните контейнери. Аз се казвам Нели Добромирова Андреева, ученичка от 2-ри клас. Отпадъците от текстил са били преди това дрехи и обувки, чанти, спално бельо, хавлиени кърпи и халати, покривки, възглавници и завивки. Днес всеки човек трябва да притежава необходимите екологични знания и култура, защото от проблемите за взаимоотношенията между човека и природата зависи нашето бъдеще. Екологичното образование и възпитание е актуален, сложен, многообразен и продължителен процес, за чието осъществяване са необходими координирани усилия между семейство, училище, извънучилищни инстанции и общественост. Липсата на елементарни познания за заобикалящата ни среда, недобросъвестното отношение към природните дадености, непознаването на природните закони и неразумното използване на природните ресурси са причина за нарушаване на екологичното равновесие и възникването на кризи. Любовта към природата не е чувство, което може да се изгради по задължение. Това е отношение, което се възпитава.
За да участва един млад човек в дейност по опазване на околната среда, той трябва да осъзнава важността на проблема, защото отношението на съвременния човек към заобикалящата го среда е отношение към неговото собствено бъдеще. Този видеоматериал е създаден в рамките на проект "Следващите поколения в община Поморие, по-отговорни при използването на ресурсите и въвлечени в трансформацията към кръгова икономика чрез образователни, осведомителни и промоционно-демонстрационни мерки", финансиран по програма "Опазване на околната среда и климатичните промени" на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство 2014-2021 година. Цялата отговорност за съдържанието се носи от Основно училище Христо Ботев, село Бата, и при никакви обстоятелства не може да се счита, че този видеоматериал отразява официалното становище на програмния оператор или офиса на финансовия механизъм.